Sapete cosa? Se mi stavi in un video di Assassin's Creed, se sbaglio sto psicassi associo. Assassin's Creed, Assassin's Creed, Assassin's Creed, Assassin's No, beh, triste. Davai, sosigo, i sga ste pokažem, nešto detu vjerniko, detu nije smegu predstavili i v fučilište. I dvete, i za to vam želajem da mi poslušate. Здрасти хора, днес е много грозно времето и така че ние днес го направихме това видео и ще бъдем благодарни ако го видите. Чао! Сега ще ви пуснем едно видео, от което сега ще дойдат за видеото. Здравейте хора! Здрасти! Днес ще довършим видеото, дето леко подвършили и се гордеем с вас. Да, защото днес ще видите нашето видео и ще го направите. Смело напред, хора, и давайте. Още трябва да репетираме. Това, Валентина, какво правиш? Къде го сега ще? Сложи го ето тук. Ами, сега ще ви покажем видеото. Едно, две, три, да! Ей! Ей! Ей, какво става? Защо ме блъсна? А ти защо ме блъсна? Не гледаш ли къде отиваш? Не, ти не гледаш къде ходиш. О, добре, извинявам. Както виждаш тази, това момиче е лудо. Абе, хей, не гледаш ли къде ходиш? Ей, престани, ма! Какво ти става? Как ще ти стане? Ти не гледаш ли къде ходиш, ма? Ей! А ти не гледаш ли къде ходиш? Така че това беше много смешно видео и ние направим това. Пишете ни долу каквото искате и какво желание искате нещо да изпълним. Но за тези 3 дена искаме да ни напишете много толкова, за да можем да го направим на всичките наведнъж. Чао! Чао!